на господин Кирилов. Господин Кирилов, не аз и ние обвързваме темата за корупцията с изказването на президента Радев в Гърция, а Вие, и то лично. Като ще Ви цитирам какво сте казали. Данаил Кирилов: отхвърлям твърденията на държавния глава Румен Радев и лидера на БСП Корнелия Нинова, че липсва воля за борба с корупцията във властта. Вие сте обвързвали двете теми. Изказването на Румен Радев и това, което правите. Второ, що се отнася до конфликта на интереси? Вие сте юрист. Къде ви дадоха тая диплома? Моля ви, госпожо Нинова, моля ви, госпожо Нинова. Оспорвате правото ми да се изказвам по икономически закони, защото ще вляза в конфликт на интереси, тъй като съм била заместник-министър на икономиката през 2005-та. Чели ли сте закона за конфликт на интереси? Там се говори за една година назад. Господин Попов, една година назад беше. Ако ще оспорвате правото да говорим за това, че преди 16, 15 или 20 години сме имали професионални ангажименти, аз ви съветвам да си прочетете закона за конфликт на интереси. На колегата Гаджев. Като четете тая заповед с дати, изходящи номера и така нататък, защо не прочетохте състава на комисията? Ми, че той не е променен от този, който е назначил господин Ненчев. Задачата на тая комисия не е променена. От така, както е зададена при господин Ненчев. Срока изтича по време на служебния кабинет и служебният премиер се произнася. Но хората вътре са едни и същи. И нека не ги обиждаме, защото те са добри експерти. Става въпрос, че политическото решение за техния избор в тази комисия е на Борисов 2 и на министъра на отбраната Ненчев. На господин Биков мисля, че отговорих в аванс, но отново ще го повторя. Много ясно ни става, че умишлено в мотивите за тази комисия не сте написали президента Радев. Естествено. Но и много ясно ни става от изказването на пресконференцията, че едното е продиктувано от действия и изказвания на президента Радев. Няма нужда отново да чета пресконференцията, на която господин Цветанов и господин Кирилов коментират тази тема. Питате за лобистите, че трябва да проверяваме. Ако създадете комисията, ще извикате ли господин Борисов да го питате кой лобист го накара да заяви в Брюксел, че започва преговори с едната компания? Предлагам, ако направите комисия, да извикате господин Борисов, щом ще търсим истината до край. Защото не президента Радев и не служебния кабинет, а той с това изказване предопредели всичко. И сега прехвърля от болната глава на здравата, защото явно е усетил, че това изказване не е съвсем в реда на нещата. Благодаря ви, госпожо Нинова. Потвърждавам отново, ние няма да подкрепим такава комисия. Ако я създадете, ще имаме своите представители вътре, за да ви контролираме какво правите. И ще настояваме да извикате и Борисов, за да говори той малко за лобизъм пред нас. Благодаря ви, уважаема госпожо Нинова.